Какво става тук? Искам да ви поканя да си отворим заедно Библиите на книгата Второзаконие, 16 глава. И тази вечер ще празнуваме. Ще говорим за празници. Юдеите по закон трябваше да се явяват три пъти в Йерусалим, за да празнуват. Минимум три пъти. Имаше и други празници, които можеха да се празнуват, но минимум три пъти всички трябваше да се явят, за да празнуват в Йерусалим. Знае ли някой, помни ли кои са тия три празника, които се празнуват в Йерусалим три пъти в годината? Пасха, шатроразпъване и първи плодове. Какви са първите плодове? Кой празник е това? Шатроразпъване, да. Първите плодове, шатроразпъване са последните плодове. Първите плодове са Петдесетница. Петдесетница. Или празника на седмиците, или така нататък. Добре. Той е наречен по много начини. Празник на седмиците, празник на първите плодове, празник на жътвата и празник Петдесетница. Защото са 7 седмици на 50-я ден. 7 по 7 колко правеше? 56, нали? Не, 49. 50. Значи 50. Изкушавам се да спомних си една история, как изпитвахме един брат таблицата за умножение. Няма да ви разказвам. Ще остане за мене само. И така, 16 глава на книгата Второзаконие. Пази месец Авив, за да празнуваш в него Пасхата на Господа твоя Бог, защото в месец Авив Господ твоя Бог те извел от Египет през нощта. Да жертваш Пасхата на Господа твоя Бог от овцете и говедата на място, което избере Господ, за да настани името си там. Да не ядеш с нея нищо квасно. 7 дни да ядеш с нея без квасни хлябове, хляб на печал, защото набързо си излязъл от египетската земя, за да си спомниш, за да помниш през всичките дни на живота си, деня на излизането си от египетската земя. 7 дни да не се вижда квас никъде във всичките ти предели. И от месото, което ще жертваш на първия ден над вечер, да не остане нищо до сутринта. Не трябва да жертваш пасхата в никой от градовете, които ти дава Господ твой Бог. Но на мястото, което избере Господ твой Бог, за да настани там името си и да жертваш пасхата при вечер около зале слънце, във времето, когато си излязъл от Египет. Да изпичаш агнето и да го ядеш на място, където избере Господ твоя Бог, и на сутринта да се връщаш и да влизаш в шатрите си. 6 дни да ядеш без квасни хлябове и на седмия ден да има тържествено събрание на Господа твоя Бог, когато да не работиш никаква работа. Първи празник. Сега започва втория празник. Преброй 7 седмици, почни да броиш 7-те седмици от деня, когато за пръв път сложиш сърп на жътвата. Ето защо е празник на жътвата или на първите плодове. И да празнуваш празника на седмиците на Господа твоя Бог, като му възвръщаш доброволен принос от ръката си, който ще принасяш според както Господ твоя Бог те е благословил. Да се веселиш пред Господа твоя Бог, ти, синът ти, дъщерята ти, слугата ти, слугинята ти, левитинът ти, който е в дома ти, и чужденецът, сирачето и вдовицата, които са сред вас, на място, което избере Господ твоя Бог, като обиталище на името си там. И като помниш, че ти си бил роб в Египет, внимавай да изпълняваш тези наредби. И последния празник. Да празнуваш 7 дни празника на шатроразпъването, след като прибереш житото и виното си. И да се веселиш на празника си ти, синът ти, дъщерята ти, слугата ти, слугинята ти, левита ти, и чужденецът, сирачето и вдовицата, които са в дома ти. 7 дни да празнуваш на Господа твоя Бог на място, което избере Господ, защото Господ твоя Бог ще те благославя във всичко, което си произвел, и във всичките дела на ръцете ти, и радостта ти ще бъде пълна.
Три пъти в годината всеки мъж да се явява пред Господа твоя Бог на място, което избере той в празника на безквасните хлябове, в празника на седмиците и в празника на щиторазпъването. Но да не се явяват пред Господа с празни ръце, всеки да дава по силата си според благословението, което Господ твоя Бог ти е дал. И ще спрем до тук, защото това е основното послание на тази глава. Празници. Да, напред, що е Пасха? За какво е този празник? Ами, искам да ви кажа, че същината или сърцето на този празник е свобода. Празникът на свободата. Защото има два аспекта на свободата. Евреите бяха роби. Бяха роби в Египет, и не разполагаха със своя живот. Това знаем, че символизира нашето връзване или нашето робство на греха. Ние не разполагаме с нашия живот. И освен това, робство на смъртта. Човек е осъден на смърт и трябва да бъде унищожен. Свобода от присъдата и свобода да живеем за една нова кауза. Така че евреите, бидейки роби, бяха пуснати на свобода. Това, което е интересно обаче, че свободата има много висока цена. И някак си човек не разбира това, че свободата има огромна цена. Мисли си, или ние си мислим, че свободата е нещото, което ни позволява да правим каквото си искаме или да не правим каквото си искаме, просто ние да управляваме нашия живот или даже да не го управляваме. Аз мисля, че нашия народ се сблъска с нещо подобно. И ние, които сме се събрали тук в тази зала, като изключим тук 2-3-4 чифта очи, които ме гледат така и са под примерно 18 години, и айде под 20 да кажем, айде под 25, не са наследили това, което ние сме наследили. Ние много мразим някой да ни казва какво да правим. Много мразим да, това нещо, някой да ни казва какво да правим. Обаче в същото време ние не правим нищо от това, което трябва да правим. Ако някой не ни каже да го правим. Е, това е изопаченото разбиране за свободата и изопаченото разбиране за демокрация. Ако щете, въпреки че аз, ако ме питате, не съм привърженик на демокрацията, аз съм привърженик на теокрацията, която един ден ще се случи. Може би за земята демокрацията е така най-най-най, може би близо до някакъв каква нормална форма на съществуване, но както и да е. Какво искам да кажа с това, че когато евреите излязоха, напуснаха земята, изведнъж върху тях падна отговорността или тежестта да взимат решения, да се движат в посока, да преосмислят своя живот и започнаха да роптаят и да се сърдат. И искаха да се връщат обратно. Знаете ли, много хора са ми казвали: о, как искам да имам един много успешен бизнес и ще се постарая да имам един много успешен бизнес. Аз обичам да съм началник. Защото началникът може всичко. Той казва и се случва. Обаче, отстрани да гледаш някой как ръководи или как успява бизнеса му, е много лесно и можеш много по-добре от него да го направиш. Но когато човек се сблъска с това да води поне една малка група хора, започва да разбира, че е изключително тежко да отговаря за прехраната на тия хора, да им намери работа, да им плати всичките разходи, да угоди на клиентите си, да даде качествен продукт. Ако всички наемници или работници, като им свърши работния ден, в 5:30, 6:30 или 7, ако щете, стават, взимат си шапката или дрешката или чантичката и се излизат и затварят вратата и забравят за всичките грижи, то собственика на този бизнес продължава да мисли и да живее с него, защото на главата му тегнат заеми, на главата му тегнат срокове, изисквания, оплаквания, да гони нови технологии, да се развива. И всичко това нещо
е товар върху него. И един мой приятел с много успешен бизнес ми казваше, не веднъж ми е казвал, о, ако знаеш как искам да мога след работно време да си хвана шапката, да ритна вратата и да си отида и да забравя за всичко, което става тук. А другия, който копа навънка и се поти и вика, ох, да мога да седна на бюрото на този началник. И не знае какво иска. Защото да водиш е голяма отговорност. И знаете, свободата е голяма отговорност. И това искам да ви кажа. Свободата е голяма отговорност. Голяма отговорност. Ние трябва да управляваме нашия живот. Но преди това трябва да разберем на къде да ходим. Ние сме свикнали, старото поколение, някой да ни казва на къде да ходим. И да го ругаем и да се ядосваме, че ни казва на къде да ходим. Но когато никой не ни казва на къде да ходим, ние не ходим на никъде. Защото ни мързи да вземем решение. Мързи ни да търсим. И уповаваме на слухове. Той е казал това, он е казал онова. Той е казал това, он е казал онова. Търси истината. За да направиш живота си успешен, трябва да дълбаеш, да търсиш, да достигнеш до правилните отговори. И след това да отстояваш това, което, до което си достигнал. Правим ремонт в Обеля. Очаквах да ме погледнете сега с очите си внимателно, защото ще ви разкажа история. Правим ремонт в Обеля. И една вечер с големия ми син вървиме към блока. И минаваме по една пътечка пред блока, една алейка, която разделя две прилични площи с трева, тревни площи. И когато минавахме през тия тревни площи, аз забелязах, че тревата е стигнала до кръста ми почти. И си казах, гледай какви хубави тревни площи. Няма ли кой да ги окуси? Няма ли кой да ги окуси тези тревни площи? Всички дзяпат от балконите и гледат, че всичко е стигнало до кръста. Обаче, никой не е излязъл да окуси тези тревни площи. Знаете ли защо? Защото никой не му е казал да излезе. Ама защо трябва да ти каже някой да излезеш и да изкушиш площите? Ти нали знаеш какво е добро? Ти нали искаш да си свободен? Те ти свобода. Айде свободен си. Слез да косиш. Ако няма тояга, няма косене. Има фирми, казва момче, да ме извикат. Никой не иска да си бърка в джоба. Не ще да си бръкне в джоба. Барем да си бръкне, да плати, да му го окусат. Нито си бърка в джоба. Затова има трева до кръста. И трябва да ви кажа, че след две седмици ще е трева колкото мене. Така че, ако някой иска трева, елате ако обичате. Жена ми ще каже, банки е същото, няма ли да отиш да изкусиш? Продължихме по алейката. Алейката е пълна с буклуци. Само зяпат от балкона и пърлят цигари и разни други работи. Аз трябваше да отида, когато имаше трудов ден, да им измета буклуците, въпреки че не живее там. И сина ми да направи оборка. Нали сте свободни, бе? И си викам, леле, малко власт да ми даде Господ. Боже, малко власт. Добре, че не ми даваш малко власт. Всичките ще ги изкарам. Вечер от 5 до 6, косене. Лицеви опори, косене. Свобода ли? Пети свобода. Свободия. Продължихме, заобикаляме блока. Пред блока старите бетонови плоскости и плочили там, каквото са изливали, които са като пътечка. Изкривили се, изкоробили се. Никой няма да си мръдне пръста. Що бе, нали си свободен бе? Влизаме вътре. Входа 100 года изчистен. Поработихме и слизаме до мазето. Кочина! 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 Свободни хора живеят. Свободни хора. Знаете ли, свободата носи отговорност за себе си. Свободата не е да не правиш нищо. Свободата е да правиш правилните неща. Да правиш точните неща. Пасха е празник на свободата. Свобода обаче от това да бъдем роби на една погрешна система. На един погрешен свят. На идолопоклонство. И да отидем в една добра система. Да преминем от царство на тъмнината в царство на Святия Дух. Да бъдем вдъхновявани и водени от Бога. И да вършим. Свободата има отговорности. Всеки ден да ставаш да поддържаш тялото си. Всеки ден да поддържаш духът си. Никой няма да го стори вместо тебе. Иначе живеем в кочина. И ще казваме, вижте в каква
кочина живеем. България е кочина. Така ли? Това е защото тези, които са лъмтяли за свобода, не са поели отговорността, която идва с тая свобода. И мисля, че това е едно голямо предизвикателство за нас. Този празник, името му означава прескачам. Най-напред, преди всичко, той представлява едно агне, което се принася в жертва. Агне, което заплаща за нашите грехове, за да бъдем ние свободни. Което обаче е един символ на истински агнец, което малко по-късно беше принесен в жертва. И наистина плати. Агнето не може да плати. И затова празника се нарича прескачам. Бог прескочи и не наказа тези хора, на чието прагове имаше кръв. Не говорим за изкупление и за прошка, защото все още ги няма. Има прошка, но няма реалното изкупление, което идва точно в лицето на Христос, на Божия Син, Богът въплътен в човек, който плати, за да може да ни изкупи. И това е страхотна цена, страшна цена. Той взе моето място. Той влезе в затвора заради мене. Той беше екзекутиран заради мене, за да бъда аз свободен. Не пропилявай тая свобода. Използвай тая свобода. Тая свобода не е свободия. Тая свобода е робство от помията на греха и разрухата. Свобода да бъдем поданици на царството и да вършим Божията воля и да родим страшно много плод. Така че, ние имаме свобода. За какво използваш тая свобода? Един ден ще държим сметка и отчет за това каква сме свършили с нашата свобода. И то се вижда около нас и в живота ни и по аромата ни. Дали ние инвестираме нашата свобода и поемем отговорността да следваме Бога и да градим Неговото царство? Или се разплуваме в нашето безразличие, в нашата безотговорност и обвиняваме всички други? Ако ние си поемем ангажимента, този народ, в който живеем, ще бъде градина. Съгласни ли сте? Амин. Не съм май много убедителен. Амин. И така, първият празник е празникът на свободата. Вторият празник всъщност наближава съвсем скоро да бъде отпразнуван. Щях да ви кажа кога се пада първият празник. Значи, първият празник е през месец Авив. Нали знаете кога е месец Авив? А знаете ли кога е месец Нисан? Пепи Рашев тук ли е? Няма го Пепи Рашев. Той кара Нисан, затова не може да дойде на време. Месец Авив е месец Нисан. Двата месеца са едно и също. И този месец е от края на май или средата на май до средата на април. Март. Какво казах? Май ли казах? От средата на март до средата на април. От него се броят 50 дена от началото, от първия ден, и се стига до 50-ница. Или до началото на, или до празника на седмиците. Така че, съвсем скоро, сега, в неделя, ще празнуваме 50-ници. Всъщност има две 50-ници, ако не знаете. Едната е западната, другата е източната 50-ница, както и два Великдена. Тоя път май Великдените, кога? Миналата година ли съвпаднаха? Миналата съвпаднаха, тая година бяха с почти два месеца разлика. Както и да е. Така че, съвсем наскоро ще говорим пак за 50-ница и за говоренето на езици в неделя и за изливането на Святия Дух. Всъщност, този празник ни говори за плодородието, за благословението. Това е празникът на плодородието и на благословението. И знаете ли какво говори той? Говори, че живота ни с Бога е плодороден. Живота, който се живее с Бога, носи богат, изобилен плод. И ние трябва да раждаме плод. И всъщност, аз мисля, че тук в този празник има едно ясно противопоставяне между живота с плодове или с раждане на плодове срещу живота, който е мъчение. Живота с Бога е наслада. Живота без Бога е мъчение. Много хора
претендиращи да са християни, живеят в страшно робство и нараждат плод, защото се опитват да се напъват и да раждат или да правят неща от само себе си. Докато Христос синтезира този празник или този принцип, който може да видим в този празник, последния начин, като казва: първом търсете Божието царство и всичко останало ще ви се добави. Амин. Можем ли да го кажем заедно това? Първом търсете Божието царство и всичко останало ще ви се добави. Това означава, че когато аз съм в добри взаимоотношения с Бога, Бог ме благославя изобилно. Когато аз обичам Бога и пазя Неговия завет, тогава всичко, в което върша, благоуспява и Той ме благославя. Но аз трябва да търся Бога и да съм и да се наслаждавам в Него. И тук може, и тук се раждат всъщност много големи изкривявани и погрешни схващания, защото много хора си казват: аз сега ще се моля много, аз ще търся Бога и от небето ще падат хеликоптери, каравани, ще падат лимузини, пачки в пари ще ми се появяват в джобовете. А всъщност истината е, че когато ние прекарваме време с Бога, в нас се раждат страхотни плодове. Плодовете на Святия Дух, на характера. Характер във времето. Почтенност, честност, радост, мир, дълготърпение, кротост, себеобоздание, верност, постоянство, дълготърпение, ако не съм го казал, пак да го кажа, да имате малко търпение към мен. И тогава тези качества, които се раждат в нас, те произвеждат качествено различен живот, който ражда плодове. Един човек, който си разбира от работата, ражда добри плодове, добра работа. Един човек, който си стои на думата, е човек, който, на който може да разчиташ и да върши добър бизнес. За какво в България такива договори се правят? Защото се лъжем едни и други. Достатъчно е да кажеш една дума. И човека, който си държи на думата, е добър бизнесмен. Или поне началото на един добър бизнесмен. Човека, който е близо до Бога, той е човек, който расте в познание. Той е човек, който е постоянен. Човек, който е жаден за истината. Човек, който се развива. И той ражда добри плодове. И затова може да видим народите, които са стъпили върху Словото, да благоуспяват. Това не означава, че няма да имаш трудности. Това не означава, че няма да те ограбят. Това не означава, че някой път ще работиш без да ти платят. Това не означава, че няма да те отхвърлят. Да, ще те отхвърлят. Ще те презират. Някой могат да загубят живота си. Обаче Божието царство не е ядене и пиене. Божието царство е правда, мир и радост в Святия Дух. Или ние имаме нещо много голямо, много голямо, което променя и трансформира целия ни живот. Затова призива към нас е: бъди близо до Бога. Развивай взаимоотношенията си с Него. Сгуши се в Него. Питай Го, разговаряй с Него, търси Го. Бъди Му покорен, следвай Го във всичко. И гледай какво става. Господ ще разтресе света и ще бъде с тебе. Кой ще бъде против мен, ако Господ е с мен? Ани, питай, моля ти се, вяра. Кой ще бъде против мен, ако Господ е откъм мен? Питайте съседа си. Кой ще бъде против мен, ако Господ е с мен? Кой? Кажи ми. Ако някой може да ви отговори, пратете го при мене, да му кажа, че няма такъв. Тази неделя, която предстои на Петдесетница, ще дойде Ивайло Капанджиев, световният шампион по трибой. Да. Тежко атлетен трибой. И знаете ли какво ще носи? Кутия бомбони. Ма не една. Цялата църква ще почерпи с бомбони. Знаете ли що? Защото той изпълнява този празник. Тук се казва, в тези три празника, да не дойдеш с празни ръце пред Господа. Значи, когато ти си благословен, ти носиш с радост, щедро и изобилно да пожертваш пред Господа. Страхотно, нали? Ето, човек ми се обади вчера и не мога да говори от радост.
И викам, гледай сега какво си. Да, вчера ми се обади. И с нощи много късно се прибрах, не можах да ти се обада. И аз много се зарадвах и си викам сега, тая неделя трябва да ни черпи с бомбони, другата ние ще го черпим. После пак той трябва да ни черпи с бомбони, така че всяка неделя да идва на църква. Само Господ може да му привлече сърцето. Но, когато човек е благословен, той с радост жертва. Можете ли да се видите като благословени хора? Благословеният човек жертва. Не богатия човек. Благословение. Защото благословение е по-богато от богатия. Богатия не е издължително да е щедър и да е така, да е радостен. Не, не, не. Богат, истински богатия е благословения човек. Така че, е това е красотата. На Петдесетница се изля Святия Дух. Не случайно, защото той е първият плод. Той, който произвежда плод в нас. Нашия живот трябва да бъде един голям плод. Човекът, който е с Господа, ражда страхотен плод. И той е изобилен плод. Бог благославя тези, които го търсят. И накрая завършваме с последния празник, който е много подобен на Петдесетница. Ще се спра малко повече на Петдесетница в неделя, може би, за да поговорим и за действието на Святия Дух, за раждането на църквата, за нашата отговорност, за нашето изпълване със Святия Дух. Но сега толкова. Следващия празник е пак празник на плодовете, последните плодове, в които пак човек трябва да дойде и да прекара 7 дена в празнуване, само че този път в шатри, навънка, в шатри. Не в каравани, а в палатки. В палатки. А така, аз ще ти покажа сега, Мандичев, как се празнуват шатроразпъване на морето. Ти ще гледаш. А така. А аз ще бъда благословен. Белким, прихванеш от мене малко. Та, разликата обаче е само тази. Всъщност, пак се изисква да дойдат с изобилието на това, което Бог ги е благословил. И интересното е, че тук има една права пропорционалност. Жертваш толкова, колкото Бог те е благословил. Ако много те е благословил, много жертваш. Забранено да идваш с празни ръце. Разликата обаче е тази, че тук се празнува в шатри. И в Левит, сега ще ви кажа, 23 глава, 43 стих, искам да ви прочета бързо. Какво се казва? Левит, 23 глава, 43 стих. Или айде 42. В колиби да останете 7 дни, всички местни израилтяни да останат в колиби, за да познаят бъдещите ви поколения, че накарах израилтяните да живеят в колиби, когато ги изведох от египетската земя. Аз съм Господ, вашият Бог. Живеенето в колиби говори за едно просто нещо. Временност. За преходност. Ние сме преходни. Каквито и благословения да имаме тука, те са временни. Те не са прицелната ни точка. Ние имаме една по-висока прицелна точка. И ако сме ослепели за нея, всичко временно няма вкус. Няма вкус, защото свършва. Знаете ли какво ме ужасява напоследък, ако не сте разбрали? Макар да съм в разцвета на младостта си, един ден тя ще свърши. Да, като някои хора, които са около мен. И това е ужасяващо, ако моят живот е тук на тази земя. Ужасяващо. Защото какъв е този парадокс? Човек да се роди, да израсне, да се развие, да стане зрял мъж или жена в своята красота и след това постепенно започне да я губи, да я губи, да я губи, да стане едно разплуто същество в края на живота си. Ужас! Не ви ли говоря истината? Не ви ли говоря истината? Това е истината. Като минавам покрай някои възрастни, вече смачкани хора, и си казвам, този човек е бил бебе, някое бебе, което, едно бебе, което майка му го е друскала на ръце. Сега обаче ние не можем да си го представим, защото е било толкова отдавна. Но полека-лека вървим и ние натам. И си казваме, как не можем да си представят тия, как и ние сме били едно време бебенца и са ни друскали на ръце. Животът
е абсолютен абсурд, ако ние го живеем само за тук и сега. И повярвайте ми, толкова бързо излита, че нямате си на идея. И ако живота ви е тук, напразно го живеете. Искам да ви прочета, с което да завърша, няколко думи на автора на Евреи. 11 глава. Нещо, което винаги ме е впечатлявало и винаги е пред моя взор. И това е нещо, което ме вдъхновява и за което аз живея. С вяра Авраам послуша, когато бе повикан. Това е 11 глава от 8 стих. С вяра Авраам послуша, когато бе повикан да излезе и да отиде на едно място, което щеше да получи в наследство, и излезе без да знае къде отива. С вяра се засели в обещаната земя, като в чужда, и живееше в чатри, както и Исак и Яков, наследниците заедно с него на същото обещание. Защото очакваше града, който има вечни основи, на който архитект и строител е Бог. С вяра и сама Сара доби сила да зачене в преминала възраст.